Руският сенатор Алексей Пушков коментира думите на ръководителя на Пентагона Марк Еспер, който постави на Русия условия за съвместна работа с САЩ. Ръководителят на Пентагона Марк Еспер не е разбрал нищо. Той призова Русия да действа по правилата, които сме му установили. Тоест, послушно да следваме САЩ. Но светът се променя. Русия, Китай, Турция и много други страни вече не признават правото на САЩ да налагат правилата си. Време е да се събуди, написа Пушков в Твиттер. Порано Еспер заяви, че Русия следва да измени своето поведение, за да работи заедно с САЩ.